Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! Хоу! Халелуя! Тази вечер продължаваме Евангелието на Матея, 17 глава. Ще прочета от първия стих до 13 включително. И след 6 дни Исус взе Петър, Яков и брат му Йоан, ги заведе на една висока планина насаме и преобрази се пред тях. Лицето му светна като слънцето, а дрехите му станаха бели като светлината. И ето явиха им се Мойсей и Илия, които се разговаряха с него. И Петър проговори, казвайки на Исуса: Господи, добре е да сме тука. Ако искаш, ще направя тука три скини. За тебе една, за Мойсей една и една за Илия. А докато той още говореше, ето светъл облак ги засени и ето из облака глас, който каза: Този е моят възлюбен син, когото е моето благоволение. Него слушайте. И учениците, като чуха това, паднаха по лице и много се оплашиха. А Исус се приближи до тях, допря се до тях и рече: Станете и не бойте се. И те, като повдигнаха очи, не видяха никого, освен Исуса самичък. И като слизаха от планината, Исус им заръча: На никого не съобщавайте за това видение, то като човешкият син не възкръсне от мъртвите. Учениците му го попитаха: Защо тогава казват книжниците, че Илия трябва първо да дойде? А той в отговор рече: Наистина Илия иде и ще възстанови всичко. Но казвам ви, че Илия вече е дошъл и не го познаха, но постъпиха с него както си искаха. Също така и човешкият син ще пострада от тях. Тогава учениците разбраха, че им говори за Йоан Кръстител. Тук има три важни мисли, върху които искам да спра вниманието ви. Забелязвате ли, Божият син Исус Христос много често се моли? Аз да се моля, да. Ние да се молим, да. Но защо Той? Той е безгрешен. Божието присъствие постоянно беше с Него. Той винаги беше пълен със Святия Дух. Не случайно са записани тези случаи, в които Исус се моли, за да ни покаже. Защото Той, когато говорим за модели, начина по който ние да следваме Христа, начина по който да ходим в тясната пътека, Той е модела. И едно от нещата, в които Той иска да бъде нашия модел, това е молитвата. Спомняте ли си в началото, когато Исус започва своето служение? След като минава през река Йордан, след водното кръщение, Исус отива в пустинята. 40 дни в пост и молитва. 40 дни в молитва и в пост. Без никакви контакти с никого. Само общение с Отец, Святия Дух и Той. 40 дни. После призоваването на учениците, в Лука е записано, 6-та глава мисля, че казва се, Исус прекара цяла нощ в молитва и на другия ден повика и избра от тези, които беше повикал, избра 12 апостоли. Тези, които им даде и възложи голямата отговорност да отидат и да проповядват за Него, да говорят за Небесното царство. Виждаме пред такива важни, такова важно събитие, Исус се моли. И сега тук, 17 глава, го виждаме отново,
той се качва на планината на молитва. Четейки обаче случката, която ние прочетохме, как изведнъж Божията слава слиза, тя не се вижда. Обаче учениците видяха променения вид на Исус. Всичко свети наоколо. Една светлина, която озаряваше Него и наоколо. И те бяха дори уплашени. Първият момент, понеже това е Божие присъствие, Петър започна да говори. Но преди това искам да само с едно изречение да подчертая нещо важно. Искаме ли такива срещи? Може би, когато четем тази случка, си казваме, да, ама той е Божият син. Уверявам ви, всеки един от нас може да има такава среща с Бога. Обаче, забележете, трябва да се молим. И тук е въпроса, обичате ли да се молите? Какво е молитвата за вас? Какво място заема молитвата във вашия християнски живот? Голямата трудност е дали знаем да се молим. Аз искам само да прочета в Тимотеевото послание, за да можете да знаете горе-долу посоката, в която да сверите себе си, къде сте. В 1 Тимотеево, 2 глава, чуйте сега апостола казва на Тимотей. И тъй увещавам преди всичко да отправяте молби, молитви, прошения, благодарения за всичките човеци. Забелязвате ли? Четири неща изрежда. Молба, прошение, благодарение и молитва. Но не е ли това всичко молитва? Не, мили хора. Молбата е тогава, когато ти заставаш в позиция на молитва, пак е, нека да го кажем, молитва-молба, но не е всъщност молитва. Ти заставаш пред Бога, за да кажеш нещо определено. Преди да кажеш болката си, проблема си, нуждата си, в изпит си някакъв, първо естествено, че ти се покаяваш, това е част от молитвения ни живот, ежедневния, искаш Бог да ти умие, да ти очисти сърцето и след това казваш своята нужда, своята молба, своето прошение или пък може да бъде и благодарение. Аз зная, че мнозина от нас се молят на езици. Ние може да се молим един час на езици. Но ако е само това молитвата ви, имате проблем. Умът е празен. А това означава, че и сърцето ще бъде празно. Когато се молим на езици, ние може да се изпълним с Божието присъствие. Обаче, ако ние не продължим и на материен език съзнателно, за да проверим, знаем ли да се молим, можем ли да се молим, ние ще останем, как да кажа, в невидение относно молитвата. Това ще бъде частично, от време на време. Някой път ще застанеш, ще се молиш, можеш да се изпълниш, но няма да знаеш причината, защо се изпълваш, защо Святия Дух идва до тебе. Никога Божието присъствие не идва, ей така. Аз се молих и да видите какво помазание, какво присъствие, и аз винаги питам, добре, и защо дойде това? Какво разбра от него? Ами нищо, знаеш ли каква радост, така трясях се, паднах, еди какво си. Не, не, какво е посланието на това посещение? Винаги Бог прави нещо, Той говори нещо. И ние виждаме тук се казва, отправя молба, проверете сега, вашите молитви как са? Молитва молба само, молитва прошение, молитва благодарение. А молитва, само молитва присъства ли? Естествено, явно трябва да дам и обяснение за това какво е молитва. Молитвата е разговор. По време на молба само аз говоря. Само аз говоря на Бог. Аз се покаявам пред Бог.
Аз благодаря на Бог. Аз изказвам моите прошения на Бог. И амин. Завършвам. Обаче по време на молитва, молитва, само молитва, трябва да има разговор. Има две страни. Аз мога тук да се говоря сам, вие само да слушате и нищо повече. И без да ме интересува каква е обратната реакция. Това, което ви говоря, вярвате ли го? Чухте ли го? Разбрахте ли го? И след това е добре дори да има и въпроси. Те въпроси може да ми ги зададете и след служба, когато се поздравяваме. Ако имате въпроси към говорителя, който и да бъде той, задавайте ги, не се притеснявайте. Ние за това сме тук. Не само да говорим, без да ни интересува какво мислите, а вашето мислене ще го разбера чрез вашите въпроси. А пък може да бъде и благодарност. Така че молитва означава разговор. Как ти всеки ден ще имаш молитвен живот, без да включваме в тази молитва, може да има и час молитва молба, може да има молитва прошение, може да има молитва благодарение. Но само молитва кога започва? Как ще осъществите разговора с Бог? Аз не мога да повярвам, че има някой, който каза: аз се моля, Бог слушам ясно гласа ми, той ми говори и аз му отговарям непрекъснато. Ето, това е молитва. Обаче аз лично не съм израснал толкова високо, че всеки ден, да кажем по 2 часа, когато се моля, той да ми говори, аз да чувам ясно гласът му и той да ми става въпрос и аз да му отговарям. Не е това начина. Начина да се молите е Божието Слово. Църквата, това е което желая да оставя тук, в тази църква. Аз съм на възраст, всеки момент мога да спра да проповядвам, но онова, което искам да запомните от мен, е вашето отношение към Божието Слово. Не само да го четете, не само да го слушате, но и да се научите да се молите с Него. Да разговаряте с Бога чрез Неговото Слово. За да бъда още по-ясен, ще ви дам пример, който много често, почти с всички, които сме говорили по тази тема, аз съм ги давал такива примери. Примерно, днеска ти ще започваш своята молитва и се стигна, отваряш си Божието Слово, онова, което е важно, всеки ден, постоянство, означава всеки ден. Постоянство означава всеки ден да разговаряш, да се срещаш със своя Бог. Второ, да има достатъчно време, което ти да отделиш в разговора си с Бога. Когато говорим за молитва, водещия в молитвата не е човека, не съм аз. Той трябва да бъде водещ. Забелязвате ли тук грешката на Петър? Когато се яви славата на Бога и Исус разговаряше с Моисея и Илия, вижте, Петър винага имаше решение. Беше му много хубаво, помазанието беше много силно и той винага реши да се разпореди. Той ни попита Исус какво да прави нататъка, не поиска неговото мнение, не поиска неговия съвет, веднага се разпореди. Да направя пърцо 3 скинии тук, 3 шатри, 3 палатки и тук ще бъдете винаги. Вижте колко е хубаво, Господи. Само кажи, дай веднага почвам. Той веднага имаше решение. Но това решение не кореспондираше с Божията воля. И затова се намеси, вижте, небето да се отвори и Петър да чуе ясно глас. Както вие чувате сега мой глас, точно така Петър чу гласа на Бога, на Отец. Този е моят възлюбен син. Него слушайте. С това Бог казваше на Петър: Петре, аз знам, че имаш винаги мнение по всякакъв въпрос,
Обаче този, и на когото тежи мнението, не е твоето, а това на Исус, на Него. Слушайте Него. Как идваше вярата? Вярата идва не от четене, повярвайте, а от слушане. Слушане означава не само да чуеш Божието Слово, но и да го разбереш. И когато ти го слушаш и искаш да го слушаш, желанието ти да го слушаш, защото го разбираш и искаш да го живееш. Слушането на Божието Слово и разбирането на Божието Слово произвежда един вик и една молитва към Бога. Боже, нека всяка истина, която ти ми откриваш чрез Твоето Слово, и аз се разбирам така, както ти искаш да бъде разбрана, моля те, нека чрез Святия Дух това Слово да стане плът в мен. Защото повярвайте, ако хората знаят цялата истина, без Божието присъствие, животът би отдавна свършил. Защото ние не можем да понесем тежестта на това, че първо, слава Богу, че не знаем цялата истина и че ние не можем да живеем цялата истина без Божията подкрепа и помощ. Ето защо Святият Дух дойде. Ето защо Исус казва: аз отивам, но няма да ви оставя сираци, ще ви изпратя друг утешител, Святият Дух. Чуйте, Той от моето ще взема, казва Исус. Кое е Неговото? Божието Слово, Христовото учение. Той от моето ще взема и на вас ще дава, и мене ще прославя, казва Исус. Тоест, Словото, което Святият Дух ни открива, като истини, и истини, които ние ще живеем, те издигат и прославят името на Бога. Не моето име, не твоето, не нашето, само Божието име. Така че, виждате кого трябва да слушаме. Значи, първо искам да направите проверка в себе си. Отново искам да ви върна тук на 17-та глава, когато Исус отива и се моли. На първата истина. Проверете молитвения си живот. Не ги смесвайте. Може да имате молитва молба, може да имате молитва прошение, може да имате молитва благодарение, но трябва да има и молитва. Четири са изредени. Можете ли да посочите за себе си, имате ли молитвен живот? Молитвеният живот не се стои само в това, примерно един час да се молиш на език. Добро нещо е. Може би една от първите недели, които ще проповядвам тук, ще бъде точно дарбата езици. И там ще обясним ясно и ще разграничим белега език. Защо Бог го дава този език? Какво представлява белега език при кръщението със Святия Дух? И какво представлява дарбата езици? Това са две различни действия на Бога в живота ни. Докато едното, белега език, е Бог дава способност на нашия дух. Това означава, че когато аз получавам кръщението със Святия Дух и започваме да говорим на езици, аз мога по всяко време, на всяко място, колкото си искам, да се моля на език. Това говорене на език не е белег, че аз съм пълен със Святия Дух. Това е грешка. Аз мога да се моля на език и да съм празен. А молитвата ми на език, съвсем съзнателно, може да ми доведе до изпълване със Святия Дух, но трябва да присъства и покаянието. Докато проявленията на дарбата езици, за да се прояви и не само дарба езици, която да е дарба, първо трябва да се изпълниш със Святия Дух, за да се прояви дарбата. Това мисля, че не е малка разлика. Това е съществена разлика между двете действия на Бога. Едното е белега език,
а другото е дар по езици. Това са две различни действия на Бога в живота ни. Дарбата се проявява само под контрола на Святия Дух. Ако аз съм изпълнен, той решава кога, колко и къде. Това беше едно, нали, страни така отивани. Но аз искам да обърна внимание, отново ви връщам на този момент. Акцентувам на това. Исус се молеше, нека и ние да се научим да се молим. С Божието Слово. Сега ще ви дам примера. Но тук се казва: Господи, добре е да сме тук, ако искаш да направя три скини. И тогава се наложи отец да му каже: този е моят възлюбен син, когато е моето благоволение, не го слушайте. Какво да слушаме от Бога? Ето ви сега молитва. Четете днес, всеки ден, постоянно, достатъчно, последователно Божието Слово. Аз предимно насърчавам, когато изучавате по време на молитва, само Новия Завет. От Евангелието на Матея до Откровение. И определете си време. Ще дам пример със себе. Съжалявам, че трябва да дам. Това не го правя за хвалба, и на ум не ми минава това, но трябва да го чуете. Как става? Аз, когато разбрах тази истина, започнах 2 часа молитва, 4 глави да се моля. В началото, понеже бях неопитен, никой не ме научи как да го правя. Не го знаех. Това не се разбираше по моето време. Това е 70-та година. 1970, 20 век. И когато започнах, влезех в моята стая и почнах от Евангелието на Матея първите 4 глави. Бавничко. Прочетох ги и си мислех, че много време е минало. Когато погледнах часовника, 20 минути. Ами има още 1:40. Не свърших. Казах: не, аз няма да мръдна тук 2 часа и ще работя върху тези 4 глави. Вижте, аз още не знаех как да работя върху тях, но просто знаех, че това е начина. Започнах пак отново да чета. В рамките на тези 2 часа. Пак още по-бавно. Второто прочитане 40 минути. И 20 от първото 60 минути. Има още 1 час. Пак се върнах. Това беше първи ми опит да започна да се моля с Божието Слово. След това лека по лека, минаха около 2 години, тогава разбрах, че това 4 глави е огромен материал. Свалих на 2 глави, но 2-та часа се запазиха. Някога можеше да продължа и 3 часа, но поне 2 часа най-малко аз стоя върху разсъждаване върху тези 2 глави. Мина и 1 година, т.е. докато мина единия път Новия Завет, аз веднага видях, че пак е много материал, свалих на 1 глава. 2 часа 1 глава. След, може би, не знам колко години, разбрах, че и това е страшно много. И тогава започнах стих по стих, стих по стих. И ако вие... Аз тук не мога да си позволя, защото много години ще минат, за да може да разгледаме едно Евангелие, но вие виждате начина, по който ви проповядвам. Аз следвам стих по стих Евангелието, защото вярата идва от слушане на Христовото учение. И аз вярвам, че това, което правя, разглеждайки стих по стих Евангелието, дава възможност на Бога да бъда Негова уста, за да може това учение да се вгражда, да ви помогне по някакъв начин, чувайки не само тълкованието, но и начина, по който може да се разсъждава. Че вие можете 1 глава да я прочетете за 5 минути, може да я прочетете и за 50 минути. Това зависи само от вас. Ние тук трябва да се научим как да се молим с Божието Слово. Ето и давам ви един пример. И така, разглеждайки Евангелието, стигнах 6-та глава, ставам винаги 2 силни примера, които са ясни на вас. В 6 глава на Матея започва така: внимавайте да не вършите делата на правдата си пред човеците, инак нямате награда пред Отца си. И малко по-надолу продължава защо и обяснява. Аз не мога да продължа надолу.
Аз го взимам в личен план. Бог ми казва, сине мой, аз искам ти да разбереш. От днес нататък, чуй какво, каква препоръка ти дава. Спри да се хвалиш. Спри да вършиш делата на човеците, делата си пред човеците. О, Господи, аз как обичах да се хваля. Как обичаме да се хвалим. Да направя едно добро, поне на двама да кажа, защото знам, че тия двама ще кажат на цялото село. И пак ще стане явно всичко. Ама тук ти казва, не, ни върши делата на правдата си пред човеците. На никого. Нека левицата ти не знае какво прави десницата ти. И тогава Отец, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяви. И аз разбрах, вижте, това е разсъждаване. Аз искам първо да разбера смисъла. Ето, стигам до това, че доброто нещо, което правя, аз трябва да се науча да го правя като за пред Бог. Това означава да не казвам на никого, да остане между мен и Бог. Ако този, на когото правиш, може да го направиш в тайно, направи го, без да знае кой го е направил. Но ако няма как, нека знае, но го помоли да ни разнася името ти. И ако той свидетелства да каже, слава Богу, Бог ми реши проблема. Как ти реши? Няма значение. Бог вложи на една душа, без да казваш име, и пак се издига и прославя само името Божие, не човек. Защото Бог е този, който ще вложи в сърцето. Нуждата е твоя. Аз мога да я видя, мога и да не я видя. Но ако Бог ми отвори очите и аз разбера твоята нужда и мога да ти помогна да го направя по правилния начин, тогава, когато се научим да правим по правилния начин, тогава Бог възнаграждава. Аз мога да сея семе. Ето както и брата каза за семето. Има закон. Преди жътва има сеитба. Има сеитба, има грижа за това, което си посял, може да очаква жътва. Но ако ти не си сял и по време на жътва да очакваш да жениш, няма какво, защото нищо не си посял. Каквото сееш, оттам трябва да очакваш жътва. Ако нищо не си посял, ще пожениш нищо. Ама нищото не ме ползва. То сигурно и пак е нещо за някого. Ще кажете защо? Защото понякога желанието си да направим добро става зло, тогава е по-добре нищо да не направиш. Ама разбира се, това са рядки случаи. Така че, ето ви, вижте само върху един стих, вие можете да разсъждавате и да отделите много време. Отивате в миналото, внимавай, сине мой, да ни вършиш делата на правда си пред човеците. Първо да обмислите, да разберете смисъла на този стих. Второ, да се върнете назад. Аз как съм го правил до сега? Наблюдавайте вашата съвест. Ако аз обичам да се хваля, съвестта ще изгърми. Веднага ще ми изобличи. И тогава третото. Покаяни. Боже, прости ми. Прости ми, че в незнанието си, в неразбирането си, при бързаността си, аз съм обичал да се хваля. Защото така е в света. Света е точно това. Ако ти направиш добро, искаш да се похвалиш, за да се издигнеш в очите на хората. Но пред Бога не е така. Ако, знаете ли защо не е така? Защото ако аз се издигна в очите на Бог, Бог има грижата. И ако аз трябва да бъда издигнат в очите на хората, той си има начини да го направи, но не аз. Когато той го прави, той е безопасно за мен. А когато аз го правя, застрашавам собственото си спасение, защото когато обичаме да се хвалим, ние ще получим потупване по работа. Ей, браво! Ей, голяма работа си! Ей, това! И нали съм ви казал, тук започват едни крилца да растат. Крилата на гордостта. И да си повярваш, че си голяма работа, че си велика личност. И вече започваш да ходиш наперено. И самата ти походка подсказва твоя характер. Наблюдавайте себе си, когато ходите. Как ходите, мили хора? Защо някои ходят
по такъв начин, че когато ги погледне, човек казва, виж се, без да го познава, се разбира характера на този човек. По самата му походка. Гордостта. Тя е нещо, което се вижда. Така че, вижте, идва покаяние и след това идва решение. Решението е, Боже, помогни ми. От днес нататък, след прошката, която поискам и вярвам, че ти ми я даваш, научи ми, помогни ми да се науча как да върша делата на правдата си пред човеците. Защото ви уверявам, че няма отраса да стане всичко. Това е инерция, това са години, натрупани навици. Това всичко, без да искаш, от някъде ще избиват, ще се проявяват, но няма страшно. Важното е, че ти си стопирал голямото, важното, че си разбрал, че не трябва повече по този начин. Покаял се, искаш промяна. Понякога може за някои неща да стане много бързо, но има неща, които можеш да ги влачеш с години, докато те отпаднат нацяло от теб и твоя характер бива променен. Съобразно Божието Слово. Ето ви един пример, който ви давам. Как да се молите? Сега, кой... Вижте колко много... Впрочем, това са само една малка част. Ако се спомняте, аз съм проповядвал сигурно поне един час и нещо върху този стих, 6 глава. Ние разглеждаме стих по стих, ако по интернет можете да, тези, които имат, върнете и ще видите проповедта, 6 глава от първия стих, поне най-малко един час аз съм проповядвал върху този стих. И съм казал подробности. В 7 глава завършвам. Колко време ще отделя или колко дни, не знам. Но стигам до 7 глава и първия стих е пак така. Сини мой, не съди, за да не бъдеш съден. Тук има едно страхотно обещание. Бог ми казва, синко, искаш ли да не бъдеш съден през вечността? Има ли някой, който от тук присъстваще тази вечер, иска да бъде осъден и да бъде хвърлен в огненото езеро? Нека дигне ръката си. Нито един желаеш няма. Слава Богу! Обаче, ако вие наистина и ако аз наистина искам да ни бъда осъден, вижте условието. Сини мой, дъще мое, църква мое, спри да съдиш. И служете едно тире и всичките разновидности. Отдумничество, клюкарстване, разнасяне на слухове. Това се е в тая област. Е, това нещо трябва да спре. Това идва до мен. Аз разсъщавам днеска да кажем върху Матея 7 глава, 1 стих. Аз не мога да премина надолу. Тук това е страшно много материал за разсъщаване. Няколко часа са необходими, за да излезете само от този стих. Да проверите основно живота си, да разберете първо стиха. Аз обичам ли да осъждам? Знаете ли, една такава практика имаш. Аз, това, което ме радва, е, че това започва да намалява. Двама се съберат, за трети говорят. Това трябва да спре. Тази практика ни трябва да съществува в нашата църква Светлина на света и въобще навсякъде, където се проповядва Божието Слово, с цел да се научи истината и да живеем и постъпваме според истината. А тя е тази. Моята Библия е Библия на всяка една евангелска църква. Всяка една евангелска църква има такава Библия тук, със същото съдържание. И там в Матея 7 глава, 1 стих, пише същото, което в моята Библия. Ако отворите вашите Библии, ще констатирате с изненада, че и във вашите Библии пише същото. И че моята Библия не е по-различна от вашата. Някой да не си помисли, че аз чета от някаква по-специална Библия. Не, мили хора. Същата е Матея 7 глава, 1 стих, прочетете си го. Синко,
аз го перефразирам смисъл, понеже там стихът е записан: не съдете, за да не бъдете съдени, защото е отправено към целия свят. Не, обаче, аз го чета в момента и затова го взимам в личен план. И затова той ми казва: сине мой, ако ти си от женски пол, дъще мой, не съди. И виж аз какво ти обещавам, ми казва той. Аз няма да ти осъдя. Ама аз съм грешник, ама аз съм голям грешник, ама аз съм такъв, аз съм... Синко, аз ти казвам, ако ти спреш да съдиш, ако ти спреш да отумваш, ако ти спреш да клюкарстваш, ако ти спреш да разнасяш слухове, аз няма да ти осъдя. Вижте колко е ясен Бог и колко е лаконичен, кратък. Не е необходимо с 1000 обяснения да търся тълкование, какво значи, що значи. Не съди, няма да бъда осъден. Едно страхотно обещание. И сега, след като разбера какво е осъждението, аз започвам да проверявам съвестта си. В минало време, обичах ли да осъдя? Ми да! Така обичах да говоря за този зонци. Боже, особено преди да стана пастър. Как коментирахме и управяхме пастър. Как знаехме какво трябва да говорят, колко трябва. Да бе, той не разбира, он ти не разбира. Той не знае, он не знае. Боже мой, бяхме специалисти по всичко върху цялото слово. Обаче, когато станах пастир, разбрах, че то все друго било. Позицията се промени, погледът се промени и видях, че съвсем не било лесно. Между другото, аз го разбрах и преди да стана пастир, но благодаря на Бога, че е така. Но разбирате ли, вижте начина. Този е моят възлюбен син. Аз ще го перефразирам още един път. Това е моето възлюбено слово. Това е Бог. Това е Исус. Това е моето възлюбено слово. Него слушайте. Когато четете, когато разсъждавате върху Божието слово, искайте от Святия Дух да го разберете. Искам да го разбирам, Боже, така както ти искаш да бъде разбрано от мен. Повярвайте, много често имаме много погрешни разбирания за много неща в живота ни. Целта на разглеждането, изучаването на Божието Слово е да променим нашите убеждения. Да ги променим, да оставим нашето и да възприемем Неговото. Неговото убеждение, Неговото виждане, Неговото разбиране за живота. И затова Той казва: аз съм светлината на живота. Не може да има по-голяма и по-силна и по-ясна светлина от Исус. И ако ние искаме да светим в този свят за Бог, Божието Слово, Него слушайте. Виждате ли? Разбирате ли с тези два примера какво трябва да правите? Да разберете смисъла на стиха, какво ти казва Бог, след това да проверите съвестта си. До този момент как сте живяли, ако съвестта ви изобличи покаяние. Боже, прости ми. Прости ми, че до сега съм съдил. До тук, моля ти, прости ми всички осъждения, отдумни са, клюкар са, разнасяне на слухови, които съм извършвал до този момент. И разбира се, да приложите вяра. Аз се покаявам пред Него, като вярвам, че Той ме чува и в момента ми прощава. В момента кръвта му ми умива, очиства и сърцето ми бива чисто. Както е чисто сърцето на Божият син. Мили хора, ни повече, ни по-малко. Тук не става въпрос да издигнем себе си, но тук е стойността на Христовата жертва. Неговата кръв е такъв химикал, който няма грях, който когато мини кръвта, след като е изповядан, да не може да очистим петното, което е нанесло грехът в живота ни. Бог може. Но от нас се иска покаяние, осъзнаване, изповядване, след това решение за напускане, промяна.
Ето, един стих и вие можете да стоите с часове на него. Това е молитвата. Вижте кой е водище. Ето, зато ви дадах от две различни. В 6 глава е за вършени делата на правдата пред човец. След това, как да се молим? Там е дадена молитвата Отче наш, като една структурна молитва, която също е много важна. Аз съм е проповядвал в петъците, елемент по елемент, а в, мисля, че в пак е. Точно така, в срядите, когато стигнахме 6 глава, молитвата Отче наш, разгледах в две сряди на две части. Пак е елемент по елемент. Защото тя е много важна молитва. Тя не е да я кажете механично като папагали. Отче наш, който си на небесата, да свети твоето им, та-та-та-та. Не, не. Това е скеле. Това е един план, по който ти да проведеш твой молитвен живот и ти да построиш живота си по правилния начин. Тази молитва, Отче наш, трасира тясната пътека. Очертава контурите на тази тясна пътека. Границите, в които ти трябва да се движиш. Ти не можеш, примерно, Отче наш, който си на небесата. Ти не можеш да наречеш Бога татко, ако не си станал Негов син. А за да му кажеш татко, означава, че ти си го приел за личен спасител, покаял си от греховете, преживял си новорождението и си го изповядал. И знаеш, че името ти е записано в семейния регистър на Бога. Това е книгата на живота. Можеш ли да го кажеш това, татко? Без твоята съвест да се смути. Ако ти не си преживял новорождение, новораждането не е да идваш на църква. Идването на църква е да чуете Словото. Да разберете Словото. Но след това трябва да бъде придружено с действие, покаяние, приемане, покаяние и решение за промяна. Това е начин, по който можете да провеждате вашата молитва, в което Словото е водещо. То ти дава посоката, то ти дава темата, то ти казва върху какво ще разсъждаваш днес. Вчера, примерно, съм бил върху внимавай да не вършиш делата на правдата си при човеците, днеска съм не съдиш да не бъдеш съден. После от 8 глава нататък започва темата за изцелението. Защото да, ние приемаме Исус Христос за личен спасител. Той прощава греховете. Обаче, ние знаем, че живота, който сме живяли в грях, е донесъл много проблеми. Мнозина от нас са болни. И ние носим тези тежести върху тялото си. Какво правим с това? Къде го Бог там? Има ли Божие Слово, в което Той да се погрижи за нашето здраве? И виждаме, че тази съща кръв, която е пролята за моите грехове, тази съща кръв и за моите болести. Тук аз виждам, че сме много различни. За греховете не трябва нито един от нас да не разбира тази истина. Задължително, наложително е всеки да разбира, че грехът, единственият начин да се освободиш от него е да го осъзнаеш, да го изповядаш и да повярваш, че той ти прощава. Докато изцелението, виждам, като че ли се появява по-трудната част при нас, християните. Защото понякога загубването на едно здраве е от неправилен начин на живот. Обаче, аз тук разделям греховете на духовни, лъжа, кражба, примерно, които застрашават моето спасение. Обаче, ако примерно от незнание стоя там на течение, понеже много горещо ми става много хубаво, като стоя на течение,
И въпреки това, въпреки че аз знам, че стояки на течение ще има проблеми, на мен, понеже в момента ми е хубаво, сега ще го правим на въпрос. То няма да ми се случи. Той Бог е добър, ще ми прости и няма страшно. Ама на никой не му идва на ума да се молим. Ние се молим за прошка на греховете, които застрашават спасението. Ама когато сме пренебрежителни към нашето здраве, което идва от Бога, там да сме се покаивали? Минавало ли ви е на ума да кажете, Боже, прости ми, че се храня по неправилен начин? Колко пъти, примерно, може да седи, когато ясното е много вкусно да приедем, после казвам, знаеш ли колко ми е тежко, колко ми е трудно. Та чак, за да наситиш удоволствието от вкусното ястие, ти си готов да приедеш. Ама това не е здравословно. Един път така, втори път така и знаете ли, това може да стане навик. И след това ни казвам такъв човек, че е угодник. Той гледа само за плътта, но то не е здравословно. Това също носи последствия за нашето здраве. Но ние затова не се покаяваме, защото мислим, че не е грях. Затова човека не е само дух и душа, той има и тяло. А атеистите мислят, че ние сме само тяло и душа, че нямаме дух. Интересно как се разделят тия две мнения, но все са в такъв порядък, че ние все сме невинни. Затова и при единия случай, при другия, ние се носим вина пред Бога и човек трябва да се научи да се покаива. Не само за грехове сторени против духът и душата, които застрашават вечността, но и против тялото. Защото по този начин губим здравето си. Когато дойде болестта, тогава започваме да викаме, Боже, изцели ме. И наблюдавал съм хора как упорито мачкат дявола, стъпчат го, да, дяволи, мачкат им. Да, добре, причината. Неправилен начин на живот, неправилно начин на грижата за тялото и така нататък. Виждате колко са важни тези истини. Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Него слушайте, казва Бог. Казва Бог на Петър, казва Бог на учениците, казва Бог тази вечер на мен и на всички нас. Можем ли тази вечер да вземем едно добро решение? Боже, помогни ми да проверя живота си и да видя кого всъщност до сега съм слушал. Знаете ли, че понякога може да си мислим, че сме толкова мъдри, толкова знаещи, че дори повече от Бог. И сме готови да направим корекции на Божието Слово. Въпреки, че знаем, че това, което мислим и правим, не е точно правилно според Слово. Проверете живота си и корекциите. Ако правите нещо, не коригирайте Бога, а оставете Бог да коригира нас. Слушайте Него. Слушайте Божието Слово. Ако Божието Слово казва, че това не трябва да го правиш, значи не трябва да го правиш. Ако Божието Слово казва, че това е грях, значи е грях. Ако казва, че това не е добро, значи не е добро. Ако казва, че това е светло, значи е светло. Ако казва, че е тъмно, значи е тъмно. Божието Слово не греши. Бог никога няма да излъжи. И така, след като Исус каза на Петър, кой трябва да се слуша, с това казва и на нас, и ние вече сме наясно по този въпрос. След това, учениците бяха оплашени, защото Мойсей и Петър, и този Мойсей и Илия се отминаха. Но, знаете ли, тук пак ще отворя една скоба това време. Забелязвате ли тези, които преминават, къде отиват, в какво присъствие са? Слава. Те са в Божията слава. Когато Мойсей и Илия се откриха на Исус, те се откриха в слава. Разбирате ли нашите близки, които отиват при Бога, къде отиват?
Те не отиват в небитието. Те не отиват в тъмнина. Те не отиват в мрак. Те не отиват в вечен покой. Вечен покой по смисъла на онзи лозунг, който четем в гробищата. Съвсем друг е там смисъл. Нашето вечен мир, мир и покой, който намираме, е в Бога, с Бога, чрез Бога, през цялата вечност. Не е в мир и покой, т.е. в гроба. Не, не. Всеки един от нас, който преминава от този свят с Христа, влиза в тази слава, в която виждаме Моисей и Илия. Ни повече, ни по-малко. Там има наистина и там има иерархия. Според това как тук си живял и според това как ти си слугувал на Бога тук. Ако тук ти се научиш да слушаш Божието Слово и да искаш подкрепата на небето и да го живееш. Второ, ако ти тук, след като си научил истините на Божието Слово, искаш да станеш проводник, уста, която Бог те употребява, за да се разпространява Неговата истина и на други човеци, защото и ние така чухме, нека и чрез нас други да чуят и да станем модели, добри модели за това какъв трябва да бъде християнин. Когато наблюдавам живота ти, да кажа, и аз искам да бъда като него, и аз искам да живея като него. Това е начин, това е модела. Модела не е като погледна живота ти, думите, обходата ти, говоренето ти, действията ти, непрекъснато да пръскаме съблазън. Много трябва да сме внимателни, защото Христос каза, ние сме светлината, ние сме солта на този свят. Така че, аз искам да спра вече до тук, че то няма да има край. Наистина е много широка тази тема. Но когато... Момент само. Когато виждаме Исус каза на своите ученици, че ги успокои, тогава Петър каза, ама да ни е писано Твоето Слово, че преди да дойде човешкия син, трябва първо този Илия да дойде. С това без да искат, те подложиха под съмнение, че Исус е едно не е Месията. Обаче той им каза, да, Илия беше, той дойде, но не го познах. И сториха с него, както си искаха, както ще го сторят и с човешкия син. И тогава завършва така стиха. Това той, те разбраха, че говори за Йоан Кръстител. Тоест, Йоан Кръстител дойде, понеже засегнахме този случай, Йоан Кръстител, когато дойде, неговата цел беше да подготви пътя или народа за идващия Месия. Неговото слово, погледнато реално, Йоан Кръстител не извърши някакви фрапатни и не са записани поне знамения и чудеса, които да е извършил. Обаче словото, което проповядваше, беше много помазано. Помазанието действаше толкова силно, че целият народ излизаше при него. Ожилени сърцата си, излизаха да изповядват греховете си и той ги кръщаваше в река Йордан за прощение на греховете. По този начин, когато Исус дойде, това бяха хората, които трябваше после да го последват. Така че, народът ни разпозна в лицето на Йоан Кръстител, ни разпозна духа на Илия, помазанието на Илия. Не, че когато четем пророчеството и на и включително Моисей, и пророк Илия, и пророците, те ясно посочваха Месията и предтечата, който ще дойде преди него. Те казваха, че ще дойде, но в духа на Илия и помазанието, не самият същия образ,
не същата външна визия, а просто духът и помазанието, което имаше пророк Илия, то дойде върху Йоан Кръстител. Забележете, толкова силно беше словото на Йоан и толкова въздействащо върху масите, върху целия народ, че те помислиха дори да не би ти да си месията. Той каза, не, аз не съм достоен да развърша ремъка на обущата му. А пък Исус поиска той да го кръсти. Тук пък смирението на Исус. Така че, нека да внимаваме и да разпознаваме времената, в които живеем и благословението, което Бог излива върху църквата. Аз се радвам, че ние сме църква, в която имаме пастири. Сега, разбира се, аз съм един от тези, но утре може да дойдат друг, и втори, и трети, и четвърти, както и пастор Божидар казва. Не знаем какви са нашите пътища. Сега те са събрани, вървим заедно, утре може да се разделим. Това няма нищо лошо, но Бог няма да остави църквата си без овчари. Ние сме една от църквите в Пловдив, в които аз поне не виждам други църкви да имат поне двама пастори. Ние сме единствената църква, в която имаме двама действащи пастори, плюс доста помощни пастори, пресвитери и дякони. Слава Богу, това е едно благословение за нашата църква. Така че може да се молим за това и да разпознаваме посланието, което Бог отправи. Че ако ние искаме да преживяваме Божията слава, трябва да се научим да се молим. Ако ние искаме да се научим да се молим, трябва да слушаме Него. Според Божието Слово. Да оставим Той да построява нашите молитви. Аз ви дадах един от начините, по който вие можете да разсъждавате. Това е молитва. Това е истинската молитва. Повярвайте, аз бях смаян и учуден, когато в началото започнах. Само разбрах, че това е начинът, но нищо не се случваше в продължение на година. Но упорито стоях, защото бях вътрешно убеден от Бога, че това е начинът. Но когато Бог отвори небето и започна да идва тълкование, разбиране върху Божието Слово, това е за цял живот. Аз по друг начин не мога да седна да се моля. Аз никога няма, не че казвам, че е загубено време, но ще бъде загубено време, ако всеки ден аз се моля с една и съща молитва. Примерно, един час на език и това е моята молитва. Не, това е загубено време. Всеки ден аз ще се моля на език, но ще се моля и на материния език. Ще се моля на български. Ще има моите молби, ще му ги казвам. Ще има моите прошения, ще му ги казвам. Ще има моите благодарения, ще му ги казвам. Но ще имам и молитва. Разговор с Него. Като ще позволя Той да бъде водещи. Ето как, чрез Божието Слово. Той няма да слезе от небето и всеки път да седне до мен и да каже, хайде сега заедно да разгледаме Матея 7 глава. Аз това го правя с моите внуци. Да, идва един, сядам и почвам да разглеждам Евангелието стих по стих. Фактически, аз съм устата на Бога, а Той е ученика. Това е начин. Бъдете благословени и нека тези слова да се помолим наистина да бъдат разбрани и практикувани от нас. Амин. Нека да се изправим да завършим. Велики Боже, аз знае, че тайно сърцето си всички мечтаем за такива срещи, каквито ти имаше с Отец и Святия Дух. Но ти ни показваш как го правиш. Да, имаше време, когато ти по цели нощи и много дни стоеше в пост и молитва, което, с което ти поддържаше това общение със Своя Отец и Святия Дух. И затова винаги знаеше какво да направиш, кога да го направиш, с кого да го направиш и колко. Защото имаше ясното ръководство на Отца и на Святия Дух. Помогни и на нас да имаме това ясно ръководство и водителство. И когато дойде краят, да може да кажем, че пътя свърших, вярата опазих, за нас се пази венеца на правдата, венеца на живота. Благославям църквата с тези думи. Амин. Имайте една благословена вечер.